Заради достатъчният брой свободни легла в болничните COVID отделения и отчетеният лек спад на заболеваемостта в област Варна, няма да бъде издавана нова заповед за ротация на учениците, съобщи областният управител Марио Смърков. Така от 21 февруари всички ученици в региона се връщат обратно в класните стаи. От 21.02 всички ученици започват учебния процес присъствено след изследване за COVID-19 с бързи антигенни тестове един път седмично на учениците и на педагогическия и непедагогическия персонал, с изключение на тези, които разполагат с валидни документи за вакцинация и преболедуване или изследване. Изцяло присъствено обучение, да. Така или иначе заповедта на директора на РЗИ беше за 14 дни. Вчера проведохме обсъждане съвместно с директора на РЗИ и с директора на РОО. Въз основа на разискванията, които проведохме, взехме това решение, че няма да се прави нова заповед. В специализираните COVID отделения в болниците в момента има свободни около 230 легла, от които над 30 са за интензивно лечение. Продължава и вакцинационната кампания. От началото и до средата на февруари тази година в региона са поставени близо 300 000 дози от различните ваксини. От РЗИ и Варна продължава да отчитат спад на интереса към поставянето на първа доза, но се увеличава броя на лицата, решили да получат бустерна доза. За периода 10 февруари, 16 февруари 2022 година са поставени общо 2530 дози, от които с първа доза са вакцинирани 482 лица, а с втора са вакцинирани общо 989 лица и трета бустерна доза 1059 лица. Тук отново виждаме един повишен интерес към поставянето на бустерните дози на ваксината. Проверките за спазването на противоепидемичните мерки в региона продължават. За последната седмица са извършени над 1100 инспекции на различни обекти. Съставени са 209 предписания и са издадени 44 акта.